Здравейте, на 3 май вторник започва предаването Инфозона в ефира на телевизия Стара Загора. Христос воскресе след празнично и предпразнично в тази скъсена работна седмица. Ще бъдем заедно в трите работни дни. Дано сте успели да си починете, да сте изкарали хубави празници със своите най-близки хора. Какво ще видите днес в предаването? Гостува ни Пламен Липенски, треньорът на Берое. Изключителен интерес предизвика това негово гостуване в социалните мрежи, след като обявихме, че той днес ще бъде на гости. В втората част на разговора с него ще зададем и някои от въпросите, които бяха отправени от социалните мрежи към треньора на Берое. В края на предаването ще видим и по-интересните теми от регионалния и националния печат. Сега казвам добре дошъл в студиото и благодаря, че приехте поканата да ни гостувате в днешния ден. Здравейте, добър ден на вас и на вашите многобройни зрители. Как изкарахте празниците? Благодаря, добре, като всеки един от нас, нормално, агнешко дроб сърма. Да. Чест. От маса на маса няма. От маса на маса няма нищо лошо. Да. Ще започнем от най-прясното, така, което е още в главите ни. Равенството 1-1 срещу Славия преди няколко дни. За съжаление, във втори пореден матч, както и срещу Пирин, в самия край на двубоя нещо не достига. Силите ли са какво са, но Беро изпуска на пръв поглед взети вече мачове. Ами, абсолютно е правилно това, което го казах. И може би и силите накрая ни достигат. Ние сме наясно защо. Правим си равно в сметка, но на този етап не може нищо да се направи. Вярно е и спортния шанс така не ни подаде ръка. Последните 4 минути изтървахме 4 точки за двата мача. Но това е футбола. Видяхме с нощи какво стана и в Англия. Нали? Но за съжаление, ако бяхме взели тия 4 точки, сега друго щеш да е. Може би щяхме да си решим и третото място. Третото място ще е почти сигурно. Въпросът е, че можеше да се борим и за второто. Абсолютно точно това е. Аз и преди няколко кръга бях казал, че докъде имаме и математически шансове, ще се борим за второто място. Но едно е математиката, друго какво ще стане на практика. Двубоя срещу Пирин ще ви върна. Накрая на матча е изключително, да не е квалифициран много остро, но меко казвам неумислена проява на един от най-опитните в отбора, Немаля Мелисавлевич. Тогава реагирахте може би емоционално, че съдята така е подходил, как да кажем, преднамерено, но все пак си мисля, че един опитен футболист като него няма как да си позволи да направи подобно нещо. Аз специално за това положение, което внимание направи, нямах никакви претенции към съдията. Аз моите претенции към него бяха съвсем други за други ситуации от матча. Но действително един такъв футболист с толкова години за гърба си футболен стаж не може да прави такива постъпки. Когато виждаш, че моите думи преди матча бяха, че отсякъде ще бъдем провокирани. И това не трябваше да се случва. Точно за това говорех, за тези ситуации и които се получиха и по време на матча. Не само от съдята, от противниковите играчи, от колегата на Пирин. И всичко това рефлектира върху крайния изход на матча. След тренерската рокада в Берое последваха два много хубави матча срещу Монтана и срещу Локомотив Поли, в които отбора отбеляза цели 8 гола. Тръгнахте с летящ старт, образно казано. Да, и тук е място да кажем и шаблонния израз, че няма матч с матч еднакъв, не си приличат. Вярно, и там създадахме и доста голови ситуации, успяхме да реализираме, както казахте, 8 гола. И тук пак с Пирин имахме и с Славия имахме също. Но пак казвам, това е и спортния шанс. Ние винаги ти подава ръка. Трябва да оценим, нали, действията на противника. Те също играят, те също искат да победят. И в двата матча, като че ли изпуснахме шансове при 1-0 да си реши матча с втори гол. И това в крайна сметка се оказа решаващо и за крайния изход. Абсолютно. И това беше моето мнение и коментарът вчера. Ние започнахме тренировъчната седмица. И точно това казах на момчетата, че, нали, малко повече концентрация и сега щяхме да бъдем с още 4 точки в нашия актив. Още по-назад да се върнем, няма как да пропуснем темата за мачовете срещу ЦСКА. Първият от тях беше съдбоносен за бъдещето на Петър Хупчев. Как тогава приехте тази рокада и как да си обясним
изявите в първия матч, след което ще говорим, разбира се, и за втория? Ми, това са два различни матча, турнирни битки. И ние видяхме какво стана. Никой не е очаквал. Ни най-малко пък. Най-вече ние си мислихме, че така лесно ще преодолеем този противник. Но както всички видяхме, това не стана. Ние винаги става това, което ние го искаме и което си правим сметка. И противника също вързва гащите, както се казва на футболен език. Също имахме положение, не успяхме да ги вкараме. И 2 на 0 в къщи загуба от ЦСКА, вече ние знаехме, че много трудно може да се направи нещо. В София не, че не беше невъзможно. Но това не стана. Как приехте тогава тази тренерска смяна? Обмислихте ли дълго дали да останете в отбора? Ами, аз и на други медии бях казал, че моят багаж беше стегнат. Точно когато ръководството дойдоха да говорят с нас, колегите бяха солидарни с Петър Хупчев, другите двама колеги напуснаха. Но към мен друг беше въпроса и по-скоро молба от ръководството, нали, защото нямаше кой да води Берое в този тежък момент. И господин Русев ми каза даже да се помисля 24 часа, но тяхното желание е, нали, да остана да ръководи отбора, докъде да се намери старши треньор на отбора. Но не мислих 24 часа, просто нямаше 24 минути, просто за отрицателно време. Аз казах, че оставам при тази ситуация да водя отбора в този момент. Възможно ли е ролята на фаворит на Берое да изиграва така лоша шега чисто в психологически план на някои футболисти, да не са били готови да приемат подобна роля? Ами вижте, и това е вярно, защото ни миналата година и по-миналата година дигнахме много летвата. Това е самата истина и хората с право и многобройните ни почитатели с право очакваха, нали, поне едно добро класиране, ако не е по-добро от това, беше първото място или за шампионска титла. Това изобщо никой не го и поставя като за цел и задача mm-hmm. пред нашия отбор. Но очакваха поне, нали, имаше реална възможност и да спечелим купата и по-добро класиране. Не се получи, за съжаление. Не се получи, да. За наше голямо съжаление и най-голямо за мое. Реванша в София. Тръгнахте с сериозна доза оптимизъм. Голяма част от феновете също вярваха, че въпреки негативния резултат в Стара Загора, обрат все пак е възможен. Сещам се за едно положение още буквално в първата минута на Исмаил Иса, което буквално можеше да преобърне хода на събитията в целият двубой. Точно и аз това положение го виждах като един сублимен момент в този матч. Друго щеше да протече матча в друго русло, ако беше Иса вкарал гола, но пак казвам, ниче и той не го искал да го вкара. Но такава е била ситуацията. Може би напрежението да е било по-голямо и при него в този момент, защото това беше още 40-45 секунда. Но не стана. И аз вярвах, че матча щеше да протече по друг начин. Очакванията ви за финала, ЦСКА срещу Монтана? Това въпрос не съм го мислял. Даже нямам и предпочитание, но все пак да ни обиди един от двата отбора, ще се въздържа от прогнози. От ръководството на Монтана и лично кметът на града, Златко Живков, поиска категорично допинг контрол за мача срещу ЦСКА, тъй като той съзря, по-скоро коментира, че е абсолютно невъзможно отбор от третия ешелон без стимулиращи средства, така да кажем, да се справи по такъв начин срещу Берое. Не мога да коментирам. Явно човека има някакви сигнали. Uh-huh. Затова той без нищо няма да го иска този допинг контрол. Но само да гадаем и казал, рекал, това не са доказателства, дали официално, което мога да се твърди. Но и не само допинг, има и други фактори, които влияят на крайния резултат. Всъщност, може ли да обявим, че до края на сезона вие ще водите Берое със сигурност? Да, може да го обявим. Как ви влияят тези неспиращи слухове, днес виждаме в пресата, за евентуалния нов треньор на Берое? Не, аз винаги съм го казвал, нали, всеки има право да си говори, да си мисли и да го изявява публично.
каквото той намери за добре, как го вижда през своята призма. Но на мен толкова години надали ще ми повлияе по някакъв начин, защото все пак аз, когато съм се оженил за тая тренерска професия, трябва да знам какво ме следва, нали? Близо 45 години се занимавам с футбол още от дете. И съм започнал тук в Берое най-вече. И знам риска на професията. Знам, че един ден по-рано или по-късно треньора си отива. Това е нашата професия. На няколко пъти обаче отлагате отговора на въпроса. Какво е вашето желание? Никъде не съм го казвал до сега. Сега ще го кажа тук пред вашата телевизия. Тя е нашата, де, Старозагорска, Беройска. Моето единствено желание сега в момента Берое е да се класира за евротурнирите. Това, което ни е останало и имаме възможност да го направим. Ние затова имаме ръководство трезво мислещо, те да преценят каква ще бъде моята съдба от тук нататък. Друго на този момент не мога да кажа. Готов ли сте все пак, тъй като вие сте преди всичко специалист в кондиционна подготовка, макар че сега, доколкото разбрах, карате курсове за пролиценз, готов ли сте, ако все пак Берое има нов треньор, да продължите да работите в Берое по вашата така специалност? Абсолютно. Аз пак казвам, нали, каквото сметни за най-добре, а те вече достатъчно ме познават, нашето ръководство. Каквото сметни, където бъда аз най-полезен за Берое, там ще работя. И с който да е един треньор, който бъде назначен. Но аз де-факто не мога да бъда треньор от следващия сезон, след като не съм завършил този пролиценз. А той завършва някъде ноември-декември месец. Което на практика означава, че по всяка вероятност, не по всяка вероятност, а Берое ще има нов треньор от лятото. Така. Така. А как ви приемат играчите в момента? Познават ви доста добре? Абсолютно. Абсолютно. Разбирате се с чужденците? Разбираме с чужденци, с българи. Имаме добър колектив. И те дават мучета. Разбират важността и сериозността на това положение, което се намираме. Надали има футболист, който не иска да победи, защото все пак те са тук в Берое, за да хранят своите семейства, за да печелят и да играят футбол, това, което най-добре могат и умеят. И смятам, че няма човек, който да дърпа каруцата назад. Хубчев беше посочен със своята стриктност, така да кажем, и с изключителната дисциплина в отбора. О, дисциплина никъде не става. И аз по същия начин мисля, че всичко, базата на един отбор, да има здрава съблекална и както се казва на футболен език, това е дисциплината. Без дисциплина нищо не може. И това е тук разковничето на един треньор, това е профила му. Той да умее да направи един добър колектив, защото вече всичко друго се компенсира. Те грешки, но когато има вътре създадени групички, което за нашия отбор не може и дума да става, няма да стане нищо. Очакванията ви за матча с Черно море, време няма до него много? Ми няма и време да мислим даже. В четвъртък заминаваме за Варна си на единствена цел трети точки. Как ще се развие битката за третото място? 4 точки аванс имаме все още пред Славия. Програмата не е от най-лесните, но не от най-лесните, но е възможна програмата, но мен, което единствено притеснява, играта извън 4-те линии. Това ясно го казах и след матча в Благоевград. Видяхме как бяха показани тези картони и на кои футболисти. Сега не знам, може би вие не знаете, но аз в понеделника, преди матча със Славия, бях казал кой точно съдя ще свири. Той е матч в Стара Загора. Ивайло Стоянов. И не е нужно да си голям математик или статистик, за да видиш, да се обърнеш назад и да видиш колко матча той последните със Славия, той не ги ръководи. Това също е един, не също, а един основен фактор. Последните матчи на първенството. В отбора на Берое бяха привлечени футболисти като Бенжамин, Морел и Педро Мендеш, ако не се лъжа. Двама чужденци, които до момента обаче не виждаме в игра.
Вярвам, че бяха взети такава движение. Явно не са готови физически, но все пак каква е причината? Реално да не ги виждаме какво могат. Еми, може би точно това е причината, и ви го казахте, защото те не са правили подготовка с нас. Много е трудно в процеса на състезателния период те да влизат във форма, нямат игрова форма, нямат натрупани мачове. Пък и не им виждам CV-то какво точно, колко мачи и къде са играли и в какви отбори. Точно, за да кажат, че могат да влизат на този етап и да помогнат на бюро. Да направят разлика, както са свикнали да казваме, че за да има чужденци в даден отбор, те трябва да са класа, колкото и клишарно да звучи над български футболист. Абсолютно, изподелям това мнение, но специално за Бенжамин, аз го готвих да играе в Монтана, може би никой не знае, и после следващия матч навънка пак. И не смея да твърдя, пак казвам, аз не съм доктор, но един път кръста го заболя, другия път пръстчето му нещо се изкълчило. Направихме снимка, нямаше нищо тревожно, но все пак аз не съм лекар и не мога да твърдя нищо, само просто се базирам на фактите. Техните договори до лятото ли са? До сега, до края на първенството. До края на първенството. Тоест, по думите разбирам, че по всяка вероятност няма да се разчита за бъдеще на тях. Еми да, така излиза. Как приемате това правило за задължително участие на футболист до 21 години в отбора? Доста полемики предизвика. Затова ми излезе вълна на езика вече да говорим по тая тема, защото едно време нямаше такива правила. Пък имаше... Влизахме на 16, да, на 15 години, се спомням, Коцито Костадинов от Ботев, Пловдив, Лези, Ергиров, Пачев, те всички бяха на 15-16 години. Аз също започнах на 16 години моята кариера, бюро е срещу Славия. Славия имаха 16 годишни футболисти, Черноморец, Бургас, ЦСКА, Марио Вълков, да не ги изреждам всички имена. Тогава нямаше такива. И всеки отбор, и играехме с такива светила, Христо Бонев, Петко Петков, Киров от Берое. Аз съм мислял, като гоня топките, дали мога да се снимам един ден с тях. А дойде време и аз да влеза на 16 години с тези светила да... А сега времената са такива, че играчите ги смятаме за млади на по 23-4 години. Еми, точно това е. Това ми направи впечатление сега, като се върна в България, че той 20-21 годишен, те казват, сега почва, ти първа започва. А не трябва да бъде така. Просто искам това да го кажа, какво мисля по това отношение, че аз съм за това гъбите да съберат там, където никнат. Не да търсим, да ги ровим в почвата. И просто няма. Не излиза нищо долу, няма таланти. И това е самата истина. Така иначе това правило е задължително и така иначе в Берое трябва да играе такъв футболист. Напоследък този играч е Емин Ахмед, който успя да измести Стиван Петков. Да, Емин, и тук е да отвори една скоба, това му, че ще расти. Ще расти. Виждам неговото физическо състояние. Той има невероятен физически капацитет. Да не говорим от страна на биохимията, аеробен и анаеробен капацитет. Много бързо възстановява. Той е малък такъв, но португалците казват, има голям бял дроб. Той... Лозеро беше такъв. Лозеро също беше такъв. Така е. Наско Захиров от нашия отбор е така. Веско Пенев. Те, които понасят големи натоварвания, но за сметка на това за една минута са готови да възстановят пулса. Стиван Петков издържа много психически от тази година, близо и повече, може би, откакто е в Берое. Преодоля всичко това, което се сипеше върху него и в крайна сметка остана. Ще разчитате ли за бъдеще на него? Вярно е това, което казахте. Това не беше малък удар така по Стиван и неговата психика. И в крайна сметка, извиня, че ви прекъсна, но все пак и Берое заслужава адмирация, че он подаде ръка в такъв изключително труден. Да, и той го оцени, момчето, работи, труди се. Но точно това ви казвам, че в този момент явно нещо става с него, защото поне аз така преценявам, че имам други ситуации и други футболисти, които могат да използвам и ще бъдат по-полезни на този етап в отбора, отколкото Стиван. Но той безспорно има качество. Говорихме и след матча с Славя на пресконференцията, но се говори в града, че на 12 футболисти от сегашния отбор договорите изтичат.
Започнати ли са преговори с някои от тях? Вече за двамата разбрахме чужденци, че те няма да останат в Берое, но цифрата не съм си казал остава категорично, сериозно. Че няма да останат. Просто казах, че нали, свършват им договорите. Добре, да речем, че да. Е малко вероятно да останат. Да, малко вероятно. Да. Да, но все пак аз няма. Не съм човека, който ще каже кой ще дойде, кой ще напусне. Не, мисълта ми е, че 12 си е огромна бройка на 24-5. Това е половин отбор. Имаме предварителни и говорихме с на два пъти даже с ръководството и започна да се работи в тая насока. Тоест да не очакваме на практика изцяло нов отбор от лятото. Но трябва да има нови попълнения. Със сигурност, да. И със сигурност да? И по мнение на фена трябва да има и доста освободени. Не освободени, а играчи. Не знам какъв ви е критерия за доста, но в футбола е, той е относително. Нали? Какви цели ще се поставим за година, за до година, какво ще търсим от отбора и така нататък. Но това не трябва да се прави на едно коляно, както обикновено го правим в движение. Има една сметка там за сток такова и 200 и друго. Извинявам се. Но това е един процес, който никой няма да ни го прости, ако сбъркаме. Нали? Винаги в една селекция не може да няма пропуски и някой да ни пасне на самата игра на Берое, стила на игра. Може да бил много добър футболист, но по звена, да не говорим отделни личности, може да не се паснат и да не се свържи, да не заиграе в този отбор. От 4-5 човека един винаги ще има който. Да, има примери. Да се приспособи към условията, да. Има примери в последните години и с тия двамата бразилци, които взехме Хълки. Да, и не само Берое, това е възпитание в футбол. Да, в този мащаб е така. Видяхме да не се връщаме толкова години назад и с Челси. Да. Толкова футболисти и Балък не се приспособи. И Торес. И Торес. Шевченко. Да, Шевченко най-пък големи удар беше тогава за Мориньо. Толкова искаш да го вземе, толкова пари и това е. Така е, действително си така. Какво се случи с Мапуко? Мапуко това се случи, което вие всички знаете. Той си приличаше на него. Момчето е един добър футболист. Помогна с каквото можа, но най-накрая той виждаше само финансовата страна. Непрофесионалната своя страна. И само това му се въртеше в главата. Повече евро. И зато и стана. Той де-факто избяга от Берое, Мапуко. Последните слухове са, че сега има операция да се връща, но дали е така? Не знам. Той, който е излязъл от Берое, винаги иска да се връща. Защото тук всички знаят, и не само в България, как се работи, какво спокойствие, какви условия има, каква база и какво ръководство има Берое. Но до всяки чувам, това да го чувам от вас. Нали, че Мапуко иска да се връща, но нищо чудно. Нищо чудно, пак казвам ти. Не само Мапуко, който излязъл от тук, пак иска да се връща. Споменахте базата, това ли е всъщност най-големия плюс за последните години, откакто Берое е така доста финансово стабилен? Това е нещо, което ще остане и след 5-10 години, независимо кой ще бъде собственик, кой ще бъде треньор, кой ще бъдат играчите. И не само това. Това спокойствие, красотата на този град, публиката прекрасната, която имаме. Всичко това е, то не може да се каже едно или друго отделно нещо, кое е най-най-най. Това е един спор, един комплекс от всичките доброти, които имаме в Стара Загора. Говорихме за Морел и за Педро, но други две имена на български футболисти правят впечатление. На Сърмов и Илия Миланов, които дойдоха с сериозни визитки. Феновете съответно имаха и сериозни очаквания към тях. По една или друга причина обаче не ги виждаме особено често в игра. И там ли причината е физическа подготовка или просто не пасват на вашите разбирания? По-скоро второто. Но за Илия Миланов не сме му дали шанс. Това му, че според мен има бъдеще. И той е млад, но той пак дойде така в движение. Аз започнах да правя физическата му подготовка и просто нямаше. Просто само два дена сме тренирали с него за физическа или за база, така наречем, аеробна работа. Но смятам, че при една добра подготовка той може да качи още и да помогне на Берое. Харесвате се на медиите, особено с едни изказвания след мачовете. Първо да. Беше за... че стопката из картите шега не бива. Да. После с това, че който няма куче, ходи на лов с котката. Вижте, никой път не съм се подготвил предварително какво да говоря на медиите. Просто така ми идва в момента, така го чувствам.
И то пак толкова, може би, научил съм го от живота просто. И сега, ако позволите една, така да влезна в този тон, Беро ще играе срещу Партизан на 17-ти, а пък там има един футболист, който така Валерий Божинов стана известен с репликата за малките котенца. Сега Беро излиза срещу него. А, неговите котенца нямат нищо общо с моята котка. Не искам да коментирам Валерий Божинов, защото той си остава вечния талант. Той мисля, че това момче е повече смени отбори, отколкото мачи. Като замислям обаче в какви отбори огромни грандове игра във всички страни, които игра. Дали играл, аз не си спомням. Аз мисля, че направи договори Валерий Божинов, но... Е, в Фиорентина поигра, в Ювентус поигра, в серия Б. Тогава почваше, аз пак казвам, той също почна като... Слагаха го наравно с Руни. Да, той беше един от най-големите таланти в Европа, но пак казвам, че просто той зацикли и не можа да се раздвиги това, което обещаващото му начало, просто нямаше продължение. Тази препратка към Партизан 100 години ще празнува Берое през тази година. По-специално ли е тръпката? 30 години по-като шампионската титла, също значима годишнина. Вие бяхте част от този шампионски отбор. Да, вярно и вярно. Юбилея все пак не може да няма тръпка. Нали, все пак е 100 годишнина от създаването на този велик клуб. И това се радвам, че аз съм поне половината ми години са минали в този клуб и все пак съм част, поне може да е малка една стотна от този клуб, но все пак и аз съм дал нещо на Берое, макар че всичко, което аз съм постигнал пък в този живот, също държа на Берое на Стара Загора. Бяхте основна фигура в шампионския отбор. Какви са спомените ви от тази 86-та? Шок ли беше тогава за цялата футболна общественост това, че Берое стана шампион? Доколкото си спомням, ние тогава правихме отбор 86-та да ни спаднем от тази група, да се движим в златната среда, защото предната година имахме проблеми, мисля, че трудно станахме в А група и с 2-3 попълнения нови не беше поставена никаква цел, да не говорим за шампионска титла тогава. Ние успяхме да станем шампиони, но както и французите казват «Petit vient avec un manger», апетит идва с яденето, започнаме тая от всеки матч да виждаме, че имаме сили, да виждаме, че превъзхождаме в някакво отношение много от отборите. Тогава треньор ни беше Евгений Челски. Успя да направи също много здрав съвлекалния колектив и с много правилна методика все пак се поздравихме с шампионската титла. Най-паметните мачове от този сезон. Помни се една много гръмка загуба в Пловдив, за която се говори какво ли не. Перфектно я помня. Играх този матч и има нещо истина това, което се говори, защото не може само един-двама човека. Не бяхме почти целият отбор. Победата срещу Славия, какво помните от този ден? Помня аз преди Славия, помня там в София матча със Славия. Не мога да си помня името на този съдия, който го свири, но ние поведахме 2-0 в София, ни даде 2 дуспи, изгони 2 човека от нас. Аз бях единственият ми червен картон в кариерата. И точно това не се издържаше. Само някой слепец не можеше да види какво ставаше на този матч и напобедиха с 5-2 в този ден. Но и също и помня и последния матч тук в Стара Загора, защото за мен де-факто той беше и последния в моята кариера като футболист. Колкото и радостен да беше, аз вече приключвах. И тъй, че този матч няма никога да го забравя през живота. Сега даже скоро гледах кадри някъде. Да. От този матч, нали, друга визия беше. Фасадата ми беше друга, но така е живота. Две балкански купи имате, клубни с Берое и шампионска титла от 86-та. Сега пък като част от тренерския щаб също сериозни успехи постигна клуба. Кога е по-сладко, кога е по-трудно? На терена или на пейката? Еми вижте, ще ви го кажа честно и това не е само мое мнение. Винаги вътре е по-лесно, като си в терена, като играеш. Отвънка напрежението е огромно. Няма просто място за сравнение, защото ти като влезеш, вече топката те води. И самата игра, и ти просто ти играеш не вече там по задължение, просто да се различиш, просто играеш футбол за удоволствие. И който така казва, че
вътре трябва да се играе под напрежение, нищо няма да стане. Просто няма да излезе това, което ние обичаме да гледаме в футбола. Красота, импровизация, защото няма една с друга ситуация, които да се повтарят и няма един и същи матч еднакво да се проведе. През 2013 година се завърнахте в България и в Стара Загора след дълги години в Португалия. От тогава насам има ли момент, в който съжалихте за това ваше решение? Не, абсолютно. Тук е място да кажа и някъде друга ли бях казал скоро. Не мога да съжалявам, особено за Бероя. Ако бях в друг отбор, може би, защото пак повторям, тя нашата професия е такава. И знаем, че даже тук да отворя една скоба, ще бъде интересно и на вашите зрители. Тогава Евгений Човски вика с тази титла, вика тук 10 години, вика си осигурихме работата. Но не е така в футбола. Не е така в футбола, защото и аз пак го казвам по... И така би трябвало да бъде. По-лесно да се смени един отбор, по-безполезнено ще е за самия град, за самия отбор, де-факто, нали, смяната на един треньор, отколкото да смениш целият отбор. Това де-факто не може да стане, никъде по света не е ставало. Но това се прави с единствената цел и с единственото желание и внимание този отбор да тръгне напред по правия път. Голяма ли е разликата с Португалия? Българското първенство, сравнено с... Доста голяма. Доста голяма. Доста. Португалия е по граници, мисля, че 900. България е 111 000 квадратни километра, а тя 98. Португалия тя е по-така, по-тясна, по-дълга. Населението, мисля, че на превъзхождат и много имат имигранти в чужбина. Но там школите, всичко футбол е на друго ниво. Вярно, че имате много бивши колонии там, от Ангола, Бразилия, Мозамбик, Кабо Верде. От тези републики идват много футболисти, много таланти. Но съвсем на друга основа е поставен футбол в Португалия. И като особено там... говорим за... Няма да не стигне сега с вас времето. Сигурно това е предмет на... друга тема, на други разговори. Детско-юношеския футбол, там трябва да се започне. Иначе всичко правим кръпки, фаниш едно, вземеш друго. В тази връзка може да говорим все пак за някаква стратегия, свързана с детско-юношеския футбол в Берое, след като базите вече, базата така иначе вече е на лице. Трябва да ви кажа, че в Берое, в школите, аз като минавам и често гледам и как се тренират децата и за базите, които говорите в Берое. В това отношение сме на едно, може би, от най-доброто ниво в цяла България. Но има все пак какво да се желая. Има проекти там залегнали от нашето ръководство, които, ако се изпълне, това ще бъде нещо превъзходно за детско и мъжки футбол. Сега ще ми позволите. Вчера пуснахме една тема в социалните мрежи, че ще гостувате и сериозен интерес предизвика това, така че може някои от въпросите от феновете сега да ви задам. Загубата от ЦСКА наистина боли много. Голяма част от феновете още не могат да я приемат и някои с по-конспиративно мислене смятат дори, че е възможно да се говори за така наречена директива Берое да загуби от ЦСКА. Директива от кой спуснат? Не, не, това категорично не. Не, не, няма такава директива, на всичко друго може да се отдаде, но на това не. Аз се залагам името. Няма такова нещо. Просто. Николай Ангелов пита, има ли подготвени местни момчета, освен Емин, Кирчуличев, Михайлов и Стиван, Ивелин Илиев също. Ще дадете ли шанс за изява на някой от тях още този сезон? И би ли желал в Берое да се разчита на момчета от школата за бъдеще, както е било в миналото, и има ли шанс с местни кадри да се представи отбора на нужното ниво? Аз пак ще се върна на това, което преди малко ви оказах, да го свържа с този въпрос на този господин, че гъбите трябва да се берат там, където никнат. Което ги изброихте, тези млади футболисти, подрастващи безспорно с добър потенциал, трябва да се работи, разбира се, с тях. И разбира се, че съм за младите, аз откъде съм тръгнал, точно преди малко говорихме, нали, 16 годишен, но вижте какво, не само да са пуснат, вие видяхте и това матч със Славия, пуснах
двама нови. По-малко, постепенно те трябва да се интегрират в този отбор, защото съществува реална опасност, така нареченото пресичане. Или да го изгориш това мано момче, да го хвърлиш в битката, когато той най-напред психически не е готов. Това е много важно. И ние, мястото на треньорите ни, тук е не само да сме треньори физическата подготовка, тактическа, но тук трябва да сме психолози и педагози в това отношение. Трябва много ясно и точно да се прецени момента, когато тия момчета трябва да се интегрират в отбора. И следващия въпрос е точно в тази връзка за мача срещу Славия. Димо Бараков, защо бяха смените на опорните халфове и пускането на нападатели срещу Славия? Редно ли е да се само за да се харесем на група разбирачи, да се загуби спечелени три точки? След тази смяна се разруши играта на отбора. Аз съм да се пускат юноши, съгласен съм, но не и при 1 на 0. Тук вече изпадаме в... Да, ето вече да не го наричам контра на нашите зрители, но те явно не са разбрали. Те момчетата бяха изцедени до край. Аз също го виждах това нещо, че те ако могаха поне 3 минути да изкарат, още аз нямаше. Просто Том искаше, не искаше, аз го питах на полувремето дали можеш да продължи. Той ви каза, като не мога, ще дигна ръка и ще кажа вече до край. Същото беше и с Жоро Божилов. 5 минути преди това искаш смяна. Още. И аз го помолях да изчака, докъде разгрее другото младо момче. И ги пуснах да кажа защо. Нали, аз виждах, че ни изтърваме вече средата на терена и те на натиснаха. Но просто с това разполагах в този матч. Исках да прекъснем тая нишка тяхната в средата на терена, защото те явно напревъзхождаха и надбягваха там. И затова пуснах тези млади момчета, за което не съжалявам, честно да ви кажа. Стойчко Джабашев, кога ще спрем да губим точки в последните минути на мачовете? Какво мисли господин Липенски за спортната психология и би ли използвал такъв специалист в своя екип? Не. Категорично не мога да използвам спортна психология, защото най-напред ние трябва да сме спортните психолози, защото ние де-факто сме играли в футбол, учили сме, учил съм и спортна психология, педагогика и психология. И аз ако не мога да го настроя всъщност вие сте тези, които ги познавате най-добре. Абсолютно. Как един специалист в тая насока ще дойде той и един спортист ще започне да му говори, когато той не е ритал топката, не знае за какво става въпрос. Че той ако не е спокоен, ако няма технически, тактически умения, просто нали, аз поне не го възприемам това нещо. Защото нашата роля като треньори не е само да го тренираш, ти трябва също да го възпитаваш. Неговото държание на терена, но не само, извън терена също. Борислав Георгиев, кратко ясно, глоби кога? Глоби си има, те са установени във вътрешния правилник. Особено тези картони, безумни би ги нарекал, които получихме в Благоевград. Отделно, че те начакаха, натърсяха само един жест да направиш. И това им казах. Ти добър ден да му кажеш на съдята, той може да ти покаже картон. Защото никой отстрани не знае какво си му казва. Точно така, да. И той де-факто си го пише после в доклада, каквото си иска. Нищо не можеш да направиш. Николай Нечев, колко от сегашните футболисти е реалистично да се каже, че ще продължат да бъдат играчи на Берой в следващия сезон и ще се прави ли на практика чисто нов отбор? Може би до някаква степен отговорихме в хода на разговора на този въпрос. Да, на този етап нищо не е реалистично. Пак да го отговоря на това момче, нали? Защото най-напред аз не знам какво ще става. И Христо Костадинов, защо се взимат играчи, които в последствие не помирисват и терена, само на заплата ли стоят? Може би също говорихме за... Точно това е, да, той може би този човек си намери отговор в предното мое изказване по този въпрос. Защото ние всичко го мислим, ние го мислим всичките, и Хубчев е, и сега и аз съм, всичкото го мислим за доброто на отбора, но ние винаги става това, което на нас не се иска. Изключително съм благодарен за това гостуване. Благодаря, че така не спестих отговор нито един от въпросите. Пожелавам успех на Берой в двубоя сега срещу Черноморе във Варна и до края на шампионата, за да сме поне в тройката. Благодаря и аз. Пламен Липенски беше на живо гост в студиото на Инфозона. Ние продължаваме с реклами.
Вие сте с предаването Инфозона в ефира на телевизия Стара Загора. Продължаваме с по-интересните теми от днешния печат. Старозагорски новини с водещо заглавие. Нови три огнища на заразен нодуларен дерматит са открити в областта. В Опанското село Васил Левски, в Черпанското Гита и Раднеското Любеново. Изследваните кръвни проби на кравите са съмнение за болестта и в трите села са се оказали, за съжаление, положителни. Животните, които трябва да бъдат умъртвени в трите села, са общо 80, съобщи в края на миналата седмица директорът на областна дирекция по безопасност на храните доктор Дамян Миков. Той уточни, че в Гита и Любеново вече са умъртвени и загробени 12 крави, а в Васил Левски процедурата предстоеше в празничните дни. По последна информация от Българската агенция по безопасност на храните, публикувана на 28 април, в България са констатирани общо 31 огнища на заразен нодуларен дерматит, 6 от които са в Старозагорска област. В края на миналата седмица приключи умъртвяването на елитното стадо на кооперацията в Старозагорското село Дълбоки, наброяващо 120 крави, 70% от които бяха бременни. Това е някакъв кошмар. Стара Загора се прости с старите си тролеи. 18 стари тролеи с навъртян километраж по улиците на Стара Загора. Колкото обиколките на екватора, закупи ямболска фирма. Старите машини с марките Зило и Шкода 14TR бяха извадени от употреба, след като общинската фирма автобусни и тролейбусни превози подмени изцяло парка си, припълни управителят на дружеството Димитър Авджиев. Проведен е бил тайн търг, на който са се явили първоначално две фирми, но едната така и не дошла да наддава. В крайна сметка купувачът е платил близо 57 000 лева за разджасалите и останали без полезен ресурс машини. От началото на есента на миналата година старозагорци се возят само на нови коли. Другите теми от първа страница. Трудовите злополуки и смъртните случаи нарастват, отчете КНСБ, подробности на страница 3. Забраниха бурките и в Стара Загора. Ден след Пазарджик Стара Загора стана вторият български град, в който носенето на бурки е забранено. На сесията на Общинския съвет, проведена на 28 април, с 45 гласа за, 2 против, 1 въздържал, се бе прието предложението за промяна на наредбата за обществения ред, внесено от Николай Диков и Гергана Микова, което засяга упражняването на религиозна дейност на територията на общината. Това всъщност е нещо, което госпожа Микова коментира тук и в студиото на Инфозона. Промяната забранява носенето на аксесуари, прикриващи лицето, по начин пречещ за разпознаване на публични места. Забраняват се и публичните религиозни прояви, които накърняват общественото спокойствие, морал и традиции. От последната страница за релийски тръпки, винарна стяга, международен фест на 3D рисунки. Повече подробности може да прочетете на последната страница днес в Старозагорски новини. Спортните акценти от изданието. Тук ли съм? Берой отново допусне изравняване в самия край. Това е за мача срещу Славия, игран миналата събота. Два златни медала завоюваха джудистите на спортен клуб Недю Ранчев. А Ивелин Русев беше над всички в личния отборен шампионат за юноши по свободна борба. Верейци бяха безкомпромисни срещу Банско, у дома 3-1. Заместник-кметът на Стара Загора Красимира Чакова също изгледа успеха от Виположата в компанията на Галин Михайлов. Вестник сега с водещо заглавие. Българската икономика разчита прекалено много на европарите. Без фондовете на Европейския съюз инвестициите щяха да са с 32,8% по-малко, но усвояването може да се окаже опасен допинг. Парите от Европейския съюз са главният фактор за развитие на българската икономика. Без еврофондовете за изтеклия програмен период 2007-2013 вкарали милиарди евро в страната и брутният вътрешен продукт би бил по-нисък с 10,1%. Заплатите днес чаха да са значително по-малки, работните места също. Това показва програмата Сибила, която оценява въздействието на европейското финансиране върху българската икономика. Снимката от първа страница на вестник сега. Над 200 самодейци участваха в Копривщица в възстановката, наречена първата пушка, с което бе отбелязана 140-та годишнина от Априлското въстание. Виждате кадърът и на вашите телевизионни екрани. Народните танци стават задължителни от 1 до 12 клас. Учениците още от 1 клас задължително учат по 2
народни танци, така ще почти всяка учебна година, като до края на средното си образование всеки трябва да е усвоил стъпките на 22 хора. Това предвиждат работните варианти на новите учебни програми за предмета физическо възпитание и спорт, публикувани от Просветното министерство. До момента нови програми са утвърдени само за учениците 1, 2, 5, 6 и 8 клас. И в момента народните танци присъстват в програмите по физическо, но само в допълнителните ядра, т.е. преподават се по желание. За напред те ще станат задължително учебно съдържание. Първолаците ще се учат да танцуват Боряно-Борянко, както и Ръченица. В традиционните страници Наблюдател Борисов изкорени хората, но остави корупцията. Така е озаглавен водещия материал в страниците Наблюдател. Партията ГЕРБ се превърна в сбор от жертвени агнета от средния ешелон, които служат единствено за да се подхранва имиджът на министър-председателя. Борисов смело жонглира с милиарди, от неговите златни уста излиза, че няма по-печеливш сектор от борбата с контрабандата. Това е мнение на експерта по политически маркетинг и пиар Арман Бабикян. На последната страница пък е, разбира се, традиционната карикатура на Христо Комарницки. Днес е посветена на Григор Димитров и поведението му в финала в Истанбул срещу Диего Шварцман, аржентинецът, който успя да победи българския тенисист и да спечели титлата от турския град. Бизнесът против дългите празници. 54% от фирмите търпят загуби и искат държавата да не се меси. Повече от половината фирми са против дългите празници. Това показва проучване на Асоциацията на индустриалния капитал в България сред нейни членове. Сливането на официални празници с почивните дни оказва негативен ефект върху бизнеса на 54% от фирмите. Само 8% от анкетираните посочват, че дългите почивни дни се отразяват добре на работата им. Това са основно фирми от туризма, транспорта и търговията, обясни пред Стандарт Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Между 300 милиона и 400 милиона ще загуби икономиката на страната ни от дългите празници. 65% от фирмите предпочитат държавата да не се намесва с сливане на официалните празници и уикендите. Други 20% пък имат друго предложение – пренасочване на почивките по повод официалните празници в понеделниците или петъците. Снимката от първа страница на Вестник Стандарт е също от Копривщица, където се проведаха тържествата и възстановка по повод 140 години от Априлското въстание. Още няколко акцента от първа страница на Вестник Стандарт. Путин с чистка в службите, на 26-та страница са подробностите. Априлци ни изградиха като народ, изказване на Бойко Борисов по повод годишнината от Априлското въстание. Интервю с външния министър. Хората не трябва да участват в политиката по принуда. Фермери стават хотелиери и Пловдив, световна столица на виното. С 330 дегустатори оцениха близо 9000 вина, обявяват медалистите на 15 май. Дъжд и студ през май, жълт кот за порой. Повече за времето ще видим след малко. Вестник Труд с водещо заглавие. Министърът на отбраната Николай Ненчев разрешил участието на гвардейците. Великденската заря зад гърба на Светия Синод. Илюминациите са дарени от частна фирма, чийто шеф ми е приятел, твърди Дионисий, а гвардейците нямали нищо общо с фойерверките. Зад гърба на Светия Синод е била организирана Великденската заря в София. На фона на Ботевия марш, изсвирен от гвардейския духов оркестър, гърмяха салюти, а висши клирици се чудеха какво става. Идеята за илюминациите била на шефа на настоятелството на Свети Александър Невски, архимандрит Дионисий. Министърът на отбраната Николай Ненчев разписал заповедта за участието на гвардейците. А пък снимката от първа страница. Пожари с пепели, дървения покрив и вътрешността на Сръбската православна църква Свети Сава в Манхатън навръх Великден. Пламъците лумнаха часове след празничната литургия в неделя сутринта. За щастие няма пострадали. Сделката за свободна търговия на Европейския съюз и щатите заплашва потребителите. Greenpeace бие тревога, след като се добра до тайни документи. Подробности по тази тема на 17-та страница. Психотерапевтът Желяз Турлаков. У нас има държавни
наркомани и доктори дилъри. Две страници интервю с психотерапевта на 10-та и 11-та днес в вестник Труд. Смело сърце, така е заглавен материалът, посветен на Стилян Петров на страницата Силуети, последна по традиция в вестник Труд. Някои изказвания на знаменити футболни специалисти за него. Георги Василев: футболът е призванието на Стилян. Златно момче, казва Стойчо Младенов за Стилян Петров. А пък Кени Далглиш, треньор на Стилян в Селтик, казва, че той е пример за всички. Стан е велик мъж. Хенрик Ларсон, бивш шведски национал и съсборник на Стилян Петров в Селтик. 24 часа. Как се промени покупателната способност за 12 години? Българите забогатяха. Два пъти повече хляб и месо се купуват със среден доход. Покупателната способност на домакинствата се увеличила значително през последните 12 години. Паричният доход средно на човек стига за над два пъти повече свинско и пилешко месо, яйца, ябълки, хляб в сравнение с 2004 година, показват изчисления на Националния статистически институт. Така, ако лице от домакинство изхарчи всичките си пари за свинско през 2015, е можел да си купи 699 кг, а през 2004 е можел да си купи 304 кг. Подобно увеличение е и при пилешкото месо. Сега парите стигат за 1040 кг, а преди 12 години само за 524. Двойно повече и бройката на яйцата, които може да се купят със средния доход на човек. 5000 на опашка пред иконата, която лекува рак. Виждате снимката от първа страница на 24 часа. Желаящите да се помолят на Света Богородица Всецарица, която помага при бездейство и рак, чакаха до 4 часа сутринта на 2 май пред храма Свети Александър Невски. Интервю с социалния антрополог Хараван Александров. Средната класа трябва да премахне гетата, ако иска да пребори олигархията. Това е изведено като акцент от интервюто с Хараван Александров. Президента сравнява изборния кодекс с Конституцията, след това решава дали да наложи вето. Така. Спортните акценти от тема спорт. Водещото заглавие: Дерек Чисора, Пулев ще лежи на пода. Въпреки заканите на британеца, Кобрата е фаворит на букмекерите. Дерек Чисора се закани да спаси бокса от скучния Кобрат Пулев. Двамата ще се изправят един срещу друг в Хамбург около полунощ в събота. Залогът е европейската титула в тежка категория и матч срещу световния шампион на IBF Антони Джошуа. Феновете на бокса ще умрат от скука, ако източноевропейският робот Пулев, който по ирония на съдбата се нарича Кобра, си бие за световна титула, но аз ще ги спася, а Пулев ще лежи на пода. Това каза екстравагантният Чисора. Пулев отговори, че не е впечатлен от боксовите умения на своя съперник. Ако тръгне да търси бърз нокаут, веднага ще разкрие картите си, но той никога не е умел да се боксира умно. Освен физиката си, Чисора няма какво да предложи, заяви Кобрата. Той е фаворит на букмейкерите, като средният коефициент за победа на Кобрат Пулев е около 1,40, а ставката за успех на Чисора варира около 2,60. Снимката от първа страница е на играчите на Байерн Мюнхен, Мехди Бенатия и Шаби Алонсо, които тренират преди днешния реванш срещу Атлетико Мадрид в Шампионската лига. Припомням, че преди 6 дни Атлетико се добра до минимален аванс от 1-0 при домакинството си в Мадрид, така че днес излиза с гол преднина при гостуването си на германския Колос. 15 клуба са заявка за новата А-група. 15 клуба подадоха заявка за участие в новата А-група. Сред тях са всичките настоящи 9 отбора от елита. От втория ешелон кандидати са лидерът Дунав, Нефтохимик и Локомотив Горна Оряховица. А от трета дивизия желание има Етър. Завръщане при майсторите чака и Литекс, както се знае от по-рано. Документи са изпратени и от ЦСКА. Изненадващо, въпреки първоначалните заявления от Созопол и Поморие, са се отказали от идеята да търсят място в следващото издание на елитното ни първенство. Яснота за финалния вариант на шампионата се очаква да има в началото на месец юни. Бърни се завърна в Висшата лига след минимална победа с 1-0 на Куинс Парк Рейнджърс и така се осигури поне 100 милиона паунда от телевизионни права за следващия сезон в английската висша лига. Иначе новината от европейския футбол е от късно с нощ и малко преди полунощ. Лестър стана шампион на Англия, след като
Тотнъм не успя да победи Челси като гост, въпреки че водеше с 2 на 0, в крайна сметка матча завърши 2 на 2 и така Лестър вече е недостижим на първото място в английската висша лига. Толкова от вестниците, сега ще видим какво време ни очаква в днешния ден. Здравейте! Динамичното време продължава. Вторник ще бъде предимно облачен и дъждовен. В Стара Загора максималната температура ще достига около 17 градуса. Следващите дни няма да ни донесат промяна, ще е все още неустойчиво. Преваляванията ще бъдат често явление, температурите без съществена разлика. И на останалите места в страната очакваме валежи. В отделни райони продължения с гръмотевици. През деня температурите ще са в интервала между 14 и 18 градуса. Подобно ще остане времето и в средата на седмицата, все още на повече места ще има превалявания. Толкова за времето, останете с нас! В края на предаването, бърз поглед и на по-интересните събития от културния афиш. Стара Загора, градът на промените, така се нарича фотоизложбата, която ще бъде открита днес от 17.30 часа в фойето на регионална библиотека Захари Княжески. В Стара Загора автор на експозицията е Ивелина Георгиева. Документален филм «Улово срещу словото», посветен на 80 годишнината на Българското национално радио, ще бъде показан днес от 18 часа в залата на първия етаж на регионална библиотека Захари Княжески. След прожекцията ще се проведе среща с автора на филма Поля Станчева, журналист и генерален директор на Българското национално радио в периода 2001-2007 година. А ретроспективната юбилейна изложба на Райчо Радев ще бъде открита днес от 18 часа в зала Байер на едноименната Старозагорска улица. Толкова от културния афиш, толкова от предаването Инфозона. За днес разделяме се с пожелания за хубав ден. Ще се видим отново утре точно в 9.